Айде, търкали питката. Карам натам. Да. Напред. Айде. Как да се търкалят играчите, е така хубаво да ходиш. Айде. Ная. Браво! Айде. Там, Ная. Нищо, нека хляба да си хванеш, то ми иска хляба. Айде, Ная. Виж колко много неща има там отгоре. Виж там колко неща има. Ная. Виж, мам, виж тук нещата. Айде. Елката, чакай. Да ги е дигнала само. Трябва да го хване. Чакай да ги фана. Трябва да ги дигне. Вземи си нещо, Ная. Какво ще си вземеш? Тя се дига. Чакай да сметне, кое ще е по-изгодно. Така. Това ще е счетоводителка ли ще си почнати? Колко такова сте това сега? Еми да, за счетоводител, нещо за да. Ще е математичка, мете ви. Долу да я снимаш също. Тук някъде да снимаш. Математички. Вземи нещо. Няма как. Съдя. Това за съдя, за юрист. Така ли имаш? Чукчето, да. Чукче за съдия. Дигай, Ная, айде. Не, със селката най-ново. Със селката най-ново се заигра. Оп. Учи. Не, това не го нещо, не. Чакай. Айде, Деная, дигай нещо. Айде, Венайче, дигай. Айде, Бобу, си и хляб. Айде, хвана. Епа да го гризне. Хвана е чукчето, браво. Леле, мачка хляб. Нищо. Какво мама си избираш? Айде. Остави го да ядеш, да. Ще мърша на хората. Счетоводителка. Счетоводителка май ще правим и чукчето си хвана. Ами той е гладен. Кое е ясно? Айде, взе го, край. Какво? Айде. Виктор, става зор, Той си сега ми на тебе, Манче. снимай го да видя. Много е готин, още не бе. Ой, четката за зъби хвана. Айде, чакай, ето. Сега даваме първо на децата. Както ходиш на децата, заповядайте. Айде, взимай го и бягай. Бягай при Ная. Ная си взе четката за зъби. Така ли? Бързо. Еми вижте. Браво. И четката. Браво. Браво! Виж как ще му ми Айде, футболистите си имаме. Ная.